8 често срещани грешки в дизайна във вашия дом, а повече не искате да ги допускате. Останете и вижте! Здравейте! Аз съм Яна и днеска моята асистентка Кейли ще ви разкаже и ще ви покаже 8 често срещани дизайн грешки, които всеки допуска в дома си. Номер 1. Шкафовете за телевизора са по-тесни от самия телевизор. По този начин се получава така наречения ефект на обърнатия триъгълник надолу. Така стаята изглежда малка и натрупана. Вместо това е добре шкафа за телевизора да е поне 20 см от всяка страна по-широк от самия телевизор. Номер 2. Поставяте мебелите си на диагонал вкъщи. Не го правете. Така стаята изглежда тясна и неподредена. Използвайте ъглите в къщи. Това е ценно пространство. Хубаво е обаче да има въздух между самите стени и мебелите. Номер 3. Внимавайте с поставянето на пътеки вкъщи. Да, те са супер подходящи за тесни пространства, коридори и кухни, но трябва да се внимава с дължината им. Пътеката трябва да е дълга колкото е цялото помещение, от край до край. Ако нямате възможност за толкова дълга пътека, може да поставите и две, но никога не оставите част от пространството без пътека. 4. Ако кухнята и всекидневната ви са в едно помещение, то е много важно да ги обзаведете еднакво. Изглежда като истинска каша, ако за кухнята сте използвали едни цветове и стилове, а за всекидневната други. Това натоварва окото. Номер 5. Поставили сте лампата над масата за хранене прекалено високо. Перфектното разстояние от масата до лампата е около 75 см. По този начин първо ще изглежда много красиво, второ ще е достатъчно светло. Номер 6. В коридора на дома си винаги закупувай затворено портманто. Изключително невежливо е да влезеш в дом и да видиш една закачалка с нахвърлени якета, по нея и обувки на земята. Вместо това едно шкафче, в което ще прибереш всичко, изглежда в пъти по-красиво. Номер 7. Ако искаш да боядисаш едно помещение в два различни цвята, то е хубаво те да са контрастни. Дори да не е цялата стена, поне намери елемент, който да контрастира на останалите стени. Последно. Ако имате малка стая и искате да я декорирате, никога не използвайте малки елементи за декорация. Това придава на стаята вид на още по-тясна, отколкото всъщност е. Добавяйте големи декоративни елементи, което придава усещане за повече пространство. Благодаря ти, Кейли! Ако искате да научите още тънкости от сферата на дизайна, можете да ни последвате в нашите профили във Facebook, Instagram и TikTok. А ние винаги оставяме на разположение, ако имате нужди от проект. До нови срещи!